Все повече автомобилни производители въвеждат агенционен модел на работа. По този начин вече само те сами определят цените за крайните клиенти, с което обичайният досега пазарлък при дилъра постепенно, но сигурно ще започне да отпада. Няма съмнение, че Тесла успя да постигне революция в автомобилния сектор. Но всъщност не толкова чрез пробива си с атрактивни електромобили или непознатото доскоро изграждане на хардуера на една нова кола около вече разработения за нея софтуер. Най-сериозната иновация на американците всъщност се оказва директната продажба на автомобили на крайни клиенти. Тесла доказа, че автомобилите могат да се продават успешно и без независими търговци и техните дилърски мрежи, като по този начин Илон Мъск започна да разгражда един утвърден през последните 100 години успешен бизнес модел. Защото към днешна дата се оказва, че конкурентите на Тесла внимателно са разглеждали дистрибуцията на американците и сега започват да реорганизират собствените си търговски мрежи. Всъщност всички марки отдавна се дразнят от битката за отстъпки, която водят клиентите на техните дилъри. Сега така нареченият агенционен модел следва да сложи край на пазарлъците в шоурума. В новата система досегашните търговци ще бъдат единствено посредници, докато ценообразуването ще бъде изцяло в ръцете на автомобилните производители. Новите модели на различните марки автомобили ще имат навсякъде една и съща цена, независимо дали ще пазарувате онлайн директно от производителя или при произволен местен търговец. Страна по сделката с крайния клиент вече няма да бъде търговеца, а автомобилният производител. Дилърът ще получава предварително уговорена твърда комисионна от съответната марка. Това няма нищо общо с досегашния модел на търговия, при който търговецът закупуваше автомобила от производителя и след това го препродаваше на крайните си клиенти за собствена сметка. По този начин печалбата от сделката оставаше при дилъра, а ценовите листи на отделните марки автомобили бяха по-скоро неангажиращи препоръки на самите марки. При новият агенционен начин на работа дилърът вече влиза в ролята на доставчик на услуга, която му се заплаща от уговорена твърда комисионна. Тази услуга включва предлагането на тест-драйв и техническа консултация на клиентите. В бъдеще търговците ще продължат да предлагат сервизни услуги за поддръжка и ремонт на автомобилите. Volkswagen, например, в Германия продава семейството си електрически автомобили ID от 2020 година вече само по новия агенционен модел. Говори се, че ще последват и бъдещите електрически модели на марките от концерна, като също така и географски територията на приложение на този агенционен модел ще се разраства. С други думи, вероятно скоро ще го усетим и в България. С същата тема още от миналата година активно се занимава концерна Stellantis с марки като Peugeot и Opel. Според публикации в пресата, Ford дори вече са успели да постигнат споразумение по въпроса с своята дилърска мрежа. Mercedes вече прилага агенционния модел, например в Австрия. А при BMW стартът е планиран за 2026 година. Разбира се, много дилъри са настроени критично към промените. Агенционният модел не само разрушава доскорошният начин на работа, но чисто и просто деградира търговците до елементарни посредници. Много от дилърите се опасяват, че предвидената комисионна няма да покрива разходите им, като в същото време ценовата политика вече ще бъде изцяло в ръцете на производителите. Някои критици на агенционния модел дори виждат в него преходен вариант към един бъдещ изцяло онлайн базиран процес на продажба на новите автомобили, в който дори вече няма да има нужда от никакви дилъри, а само от сервизи за ремонт и поддръжка. Оптимистите изтъкват обаче, че при новия агенционен модел на дилърите вече няма да им се налага да влагат пари в закупуването на автомобили. Т.е. ще отпаднат ставащите в момента все по-скъпи банкови кредити. Сега вече рискът от погрешно предвиждане на пазарното развитие ще се носи изцяло и само от производителите.
В същото време ще отпаднат и нерядко кървавите битки за клиенти с все по-големи търговски отстъпки за един и същи модел от една марка. Също така рискът при определяне на остатъчната стойност на лизинговите автомобили ще остане само и единствено за производителя. А именно при увеличаващият се брой електромобили, подобна надеждна прогноза продължава да бъде изключително трудна задача. Така и според конюнктурата, автомобилните производители рано или късно ще бъдат принудени сами да предлагат отстъпки на крайните клиенти, които обаче вече ще важат за цялата търговска мрежа. Какво обаче в крайна сметка означава всичко това за нас, клиентите? Уви, че особено популярните на българският пазар търговски отстъпки от добре познати или непознати дилъри ще се срещат все по-рядко. Дилърите от една и съща марка вече няма да могат да се надцакват по отношение на атрактивната продажна цена на нови автомобили. И това във времена, в които автомобилите се предлагат на рекордно високи цени. Добрата новина е, че рано или късно един и същи нов автомобил ще се предлага навсякъде на една и съща цена. Освен ако, разбира се, българският гений не измисли поредното революционно решение, което до момента дори не е хрумвало на Илон Мъск. Auto Build. Само ние казваме цялата истина.